Как да се пречистим от паразити без лекарства? На много хора им е трудно да повярват, че честите настинки, силното главоболие, обривите, безсънието, депресията са резултат от наличието на паразити в тялото ни. За да се справите лесно с тези проблеми, ви препоръчвам да вземете, да дъвчете 2-3 пъпки сух карамфил 30 минути преди хранене 2 пъти на ден. Или да си направите чай от карамфил. Сложете 2 чаши вода от 400 мл да заврат на котлона, добавете една супена лъжичка карамфил и варете 5 минути. След 5 минути отстранете чая от котлона и го задушете още 5 минути. Прецедете през цедка и приемайте докато е още топъл. Чая се приема в продължение на 3 седмици. Карамфила помага още за лечение на устната кухина, лош дъх, възпалено и болно гърло, помага при болка и дискомфорт в стомаха и проблеми с храносмилането, подобрява състоянието на артрит и артроза. Хора с язва на стомаха и високо кръвно налягане не могат да използват карамфила. Ако ви е било полезно това видео, последвай ме за още полезни съвети.